Здравейте, вие сте с репортерското реалити Патерински лайф. Въпросът, който ще си задаваме и днес, а може би и до края на извънредната епидемична обстановка, дали тя ще продължи, това, разбира се, няма как да знаем към момента, защото ситуацията, както казват експертите, е вирулентна и винаги може да се очаква и повече заразени, и повече тествани за COVID-19, но има ситуация и тя е, че трябва да се научим да живеем с вируса. Въпроса към този момент има отговор в трите дета, но към тях днес прибавиха и контрола, така че дисциплината, дезинфекцията и всичко свързано с това да спазваме дистанция все повече говори, че ние трябва да бъдем отговорни към себе си, а към властите да имаме очаквания да въведат необходимият обществен ред, така че да не се създава ситуация, при която да не могат да реагират болниците и всички здравни инспекции. Затова отиваме сега към Сунгурларе. Там ще разговаряме с общинския съветник от Карнобат Стефан Кенов. Неговият баща, доктор Георги Кенов, е кмет на община Сунгурларе и там имаше така тревожна ситуация относно COVID-19. Господин Кенов, здравейте! Здравейте! Много се радвам, че ви намирам в такова добро разположение, но всъщност каква е ситуацията в общината? Излязоха ли тестовете? Потвърдиха ли се заразените? Има ли огнище? Първо, трите случая бяха потвърдени още в събота след обед, след което, така и благодарение на доктор Паздеров, който е шеф на РЗИ и Бургас, още на следващия ден бяха взети тестове на всички контактни лица, които са на тези тримата и цялата общинска администрация. За жалост има две положителни проби, които са на съпругите на заразените, първоначално заразените, но добрата новина е, че нито един от служителите, от другите служители на община Сунгурларе не е заразен, така че вирусът не се е разпространил, каквито бяха най-големите притеснения. Да, защото си изпълняваме едно изказване на кмета, каза, ако има всъщност ситуация, затваряме и общината. Кмета затвори всички общински учреждения, включително училищата и детските градини и техните сгради още в събота вечерта, за да няма дори в неделя някой, който да посети недезинфекцирани сградите. В момента също продължават по селата дезинфекцията на кметства, детски градини, училища. И препоръката е поне 48 часа след дезинфекцията да не се влиза в общинска администрация, така че, доколкото разбрах, в сряда сутринта общинската администрация в Сунгурларе ще премине към нормален работен режим. Добре, спазвате ли всичко необходимо, което така препоръчва? Дезинфекция, дистанция, контрола на какво ниво е? Аз ще ви кажа, точно от първата грипна ваканция, която беше тук при нас, ние имахме голям проблем с грип Б по училищата. Още от първата детска грипна ваканция така изолирах семейството си в една селска къща, която имаме, да се отделим от града. И общо взето от тогава не сме се връщали в град Карнобат. Наистина хората трябва малко или много сами да положат усилия. Първо да отделят децата и семействата си, нали, от големия град, където има възможност. Дезинфекция и елементарната хигиена поне да правим с някакъв дезинфекциращ препарат преди да се приберем в къщи. Да. Сега на всеки е трудно да ограничи социалните си контакти, но в крайна сметка вече минаха 6 месеца. Смятам, че доста добре се справят гражданите и на двете общини, на Сунгурларе и на Карнобат. Затова нямаше и разпространение. Имаше един откъсъчен случай на пристигнал в Сунгурларе, но благодарение на строгите мерки и на спазването от хората нямаше разпространение. Сега ситуацията е същата. Виждате, че развил се вируса просто в работното помещение, където са работили тези двама от заразените и в техните семейства само съпругите. Казва, че хората малко или много спазват дистанцията, спазват мерките за дезинфекция и наистина много се направи за дезинфекциране през тези месеци, включително аз бях и доброволец към община Сунгурларе.
Ходихме, пръскахме с дезинфектант улици, обществени сгради в малките населени места, така че всичко беше покрито многократно и смятам, че се свършиха доста работи в Сунгурларе. Добре, доколкото разбирам, няма огнище в община Сунгурларе, а това, което има по-скоро чрез тестове, установените контактни лица са служителите, те са дали положителни проби, става въпрос за техните съпруги. Видяхме, че правите дезинфекция от днес, така че всичко е, както се казва, на ниво. Но обаче, втората вълна, очаква ли ни втора вълна на този вирус и готови ли са общинските, разбира се, служби да отговорят на тези предизвикателства, защото вие всъщност сте към и потока на община Бургас, където всъщност се очаква един интензивен летен сезон, въпреки че има отмяна на чартърни полети. 150 отменени полета за юли към момента, което значи доста по-малко туристи. Mm-hmm. Най-голямото притеснение за нас в малките общини е именно връщането на работници, които традиционно работят повече от половината година в чужбина. Сезонните такъв работници. Такъв беше случая, първия случай в Сунгурларе. Традиционно лятото се прибират тези хора, които работят в чужбина целогодишно. За мен там е проблемът и наистина карантинните мерки трябва да бъдат спазвани. Искам така да похваля районните управления на Карнобат и Сунгурларе, които много стриктно следят карантинираните. Аз като адвокат имам няколко дела вече за нарушени мерки на карантина. Денонощно се следят тези хора и най-малкото съседи, съселени следят тези хора и своевременно уведомяват властите, ако някой нарушава тези мерки. В момента на територията на малките общини няма огнища в Бургаска област, но има, създават проблеми именно такива хора, които се връщат от чужбина заразени и заразяват местни. Добре, последен въпрос. Разбрахме за вас, че сте изолирали семейството. Вие мислите ли да си направите PCR тести, понеже имаше и случаи при ловни дружинки. Всъщност сега как е ситуацията с ловните дружинки? Аз лично смятам да се направя първо кръвен тест от бързи тестове още утре. Днес исках да изчакам резултатите, да съм сигурен, че поне баща ми няма. Но за PCR тест не съм мислил. При дружинките хубавото е, че в момента няма ловен сезон, но пък някои ловни сдружения почнаха да правят подготовка за годишните общи събрания, които трябваше да бъдат през март. Надявам се, че ще спрат тези събрания и поне докато потихне малко работата с увеличените случаи всеки ден, наистина тези масови мероприятия, като общи събрания на ловни дружини, кооперации, общи събрания на големи партийни фирми, също, да. Партийните също, ако може малко да се ограничат, да се ползват по-така съвременни методи за комуникация от дистанция. Както виждате, в момента двамата се говорим през 350 км разстояние. Не е чак толкова трудно. Така че, нека да си помислим да запазим собствения си живот и най-важното да ограничим контактите си, ако сме заразни, да не заразяваме повече хора. Защото наистина всеки гражданин може да бъде заразен по случайност, но нека да направи всичко възможно да не разпространява болестта и на своите близки, съседи и съграждани. Добре, разбрах ви. Благодаря ви за този разговор. Стефан Кенов от Карнобат. Той там е общински съветник. Ние продължаваме с това какво днес всъщност каза министърът на здравеопазването Кирил Ананиев. Все пак се договорихме да предприемем следните мерки от тук нататък, всъщност от утре 0 часа на деня. На първо място мероприятията, всички мероприятия на закрито да бъдат организирани при пълняемост до 50% от капацитета на съответната зала, като задължително се носят маски, шлемови или други предпразни средства. Това се отнася
за както за нощните заведения, кина, театри, спортни състезания и други подобни. На второ място, на закритите обществени места, в това число магазини, търговски центрове тип мол и други, да се спазва физическата дистанция от 1,5 метра и задължително да се носят маски. Персонала, който работи в търговските обекти, задължително трябва да носи маски. Засилваме масовия контрол по спазването на всички противоепидемични мерки, в това число както и новите, които споделих с вас, така и действащите в момента мерки по отношение задължителното носене на маски в обществения транспорт, лечебните заведения и аптеките. При провеждане на футболни мачове се позволява до 1000 души на сектор, като се спазва, разбира се, и съответната физическа дистанция. При останалите спортни състезания на открито, пълнямостта да бъде до 50%, т.е. използваемостта на местата, или през седалка, или ако няма седалки на това открито спортно мероприятие, тогава да се спазва отново физическата дистанция от 1,5 метра. Всичко това го правим само и единствено с цел съхранение на здравето и живота на българските граждани. И накрая обсъждаме и ще вземем решение до края на седмицата дали ще продължим извънредната епидемична ситуация в страната. До тук ние говорихме за 3 дета. Дезинфекция, дистанция, дисциплина. Сега към тях искаме да добавим едно К – контрол. Защото се оказа, че не можем да разчитаме на съвестта на хората.